Пак съм аз! Здравейте на всички! Днес нашето видео ще е отново свързано с музика. Затова, че да не губим много-много време, нека започне! Искам покрай мене да са само барони. Искам покрай мене да са само патрони. Това ще е другия път. Ladies and gentlemen, welcome in our channel. Ladies and gentlemen, welcome. Bana be, gelin sibe, oyna bana.